Аз съм Паисий Хилендарски, монах от Хилендарския манастир. Дълги години живях сред книги, между студени каменни стени. Но мисълта ми бе при моя народ, при вас, българин. Виждах как чужденците се гордеят със своята история, а нашият народ, угнетен, срамежлив, забравил миналото си. И тогава душата ми не можа да понесе това. Взех перото и написах книга, която назовах История, особено българска. Да разкажа за славните царе, за героите, за старите българи, които някога владееха земи от Дунав до море. О, неразумни юрде, поради що се срамиш да се наречеш българин? Не исках да ви укоря, а да ви събудя, да ви припомня кои сте, че в жилите ви тече кръвта на Аспарух, на Симеон, на Калоян. Перо и хартия, това беше моето оръжие. Аз съм Софроний Рачански, ученик на Паисий, негов следовник и проповедник. Когато чух словото му, то се запечата в сърцето ми. Реших. Тази светлина не бива да остане в манастирските килии. Тя трябва да достигне до народа. Затова написах Неделник, първата книга, печатана на български език. В нея събрах молитви, поучения, думи на вяра и надежда. С нея обикалях градове и села, говорех на хората на техният език, на простият, но жив български говор. Учех ги, че просветата е сила и че народ без книга е като човек без душа. Който пази езика си, пази душата си, който се учи, остава свободен дори в робство. Аз, Петър Берон, учен, учител, човек, който вярва в децата. Когато написах своя буквар с различни поучения, исках всяко дете в България да има прозорец към света. Нарекох го рибен буквар, защото на корицата имаше риба, символ на знание и живот. В него не сложих само букви или цифри, вложих и мъдрост, да обичаме труда, да бъдем честни, да пазим природата и животните, да почитаме учителите и родителите. Учението е богатство, което никой не може да ти отнеме. Ако искаш да бъдеш свободен, учи. Ако искаш да бъдеш полезен, споделяй знанието. Тук започва първото А и Б на всяко дете. Аз съм Неофит Рилски, смирен учител от Рилския манастир. Служих не на царе, а на буквите. Повярвах, че езикът е храм и че в него живее душата на народа. Създадох първата българска граматика, за да има ред и красота в нашето слово. Отворих училище, където децата не се наказваха, а се поощряваха, където знанието се даваше не със страх, а с обич. Деца мои, пазете езика си, той е мостът между минало и бъдеще. Пишете, четете, търсете истината и така ще бъдете истински свободни. Аз, Любен Каравелов, съм човек, който не може да мълчи или да кротува. Виждах как народът страда и не можех да стоя безучастен. Перото и хартията бяха моето оръжие, защото вярвах, че просветата е пътят към свободата. Затова издавах вестниците Свобода и независимост, откъдето призовава хората да се пробудят. И макар да се налагаше често да живея далеч от родината, тя винаги ми беше в сърцето. Аз съм Васил Левски. Нарекоха ме апостолът на свободата. Не написах книги, но всяка моя дума беше завет. Вярвах, че българина трябва да се пробуди сам, да не чака спасител, а да бъде свой спасител. Дела трябват, а не думи. Обикалях селата и градовете, създавах комитети, събирах сърца. Мечтаях за чиста и свята република, в която няма мой и твой, а всички са братя, свободни и равни. Знаех, че няма да видя свободата, но вярвах, че вярата ми ще я роди. И ако сега ме питате какво е будител, будител е този, който живее за народа, а не за себе си. Делото именно на тези личности няма да бъде забравено, а ще бъде продължено. Аз съм Христо Ботев, поет, публицист, войвода. Не можех да мълча, когато на вас тенеше. Пише стихове, вестници, речи.
всяка дума беше искра, всяко изречение буря. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят своя небесен. Гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. Не стигаше да пиша, знаех, че словото ми ще бъде истинско, само ако подпечатам с делото си. И тръгнах, шепът другари, с вяра в свободата, по-голяма от живота. Не съжалявам, защото човекът умира, но народът никога. Ако някой ден моите стихове замълчат, нека ехото им живее в сърцата ви. Аз съм Иван Вазов, певецът на българската земя. Живях, когато България се беше събудила, но още търсеше себе си. И реших, трябва да има глас, който да събере миналото и бъдещето в едно. Писах за героите, за майките, за език, за реките и планините ни. Писах, защото вярвах, че народ без слово е без памет. Език свещен на моите деди, език на мъки, стонове векове. Пазете го този език, той е като знаме, което се вее не от плат, а от дух. И нека никога не забравяме. Нашата сила е в това, че помним добрите примери и сами даваме такива. Аз съм Добри Чинтов, поетът, който говореше с песен. Не писах за тишина, а за събуждане. Когато писах своите песни, България все още спеше под робство. Но аз знаех, че думата на поета стига там, където мечът не може. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди. С тези думи исках да събудя не един човек, а цял народ. Вярвах, че песента може да стане оръжие. И тя стана. Пеехме я тайно, но тя живя в сърцата ни. Аз не носех сабя, но всяка моя рима беше зов за свобода. Аз съм Васил Дромев, писател, духовник, водител на мисълта. Писах първите български повести, за да покажа, че нашия народ има своя душа и свой герой. В творбата на нещастна фамилия не търсих само сълзи, а вяра, че дори в болката можем да останем българи. Вярвах, че словото може да възпитава, че книгата е като храм, в нея се влиза със смирение и излизаш по-силен. Да бъдеш будител не значи само да учиш другите, значи да запалиш искрата в себе си и с нея да осветяваш пътя и на другите. Аз съм Добри Войников, първият, който превърна сцената в оръжие за просвета. Когато писах своите пиеси Криводобран цивилизация и Борислав, не исках само да забавлявам, но и да просветя ума и съвестта на хората. Аз вярвах, че чрез театъра може да се огледаме в себе си, да видим грешките си, да се засмеем, но и да се замислим. И така смехът да стане урок. Вярвах, че България ще бъде свободна тогава, когато се научи сама да се смее и да се учи от смеха си. Братя мои, учители, поети, герои, апостоли, вашите думи и дела осветиха България, а сега нашата е да пазим тази светлина, да бъдем будители на бъдещето. Днес България е свободна. Имаме книги, училища, театри и технологии, но все така ни трябват будители. Онези, които пазят словото, будят съвестта на хората и учат на човечност.